така. Кой ще ми каже, аз вървя по света и подсипвам си даже. А дали е така? Кой ще ми каже, аз вървя по света и подсипвам си даже. Не си отива, днес ще ти направя най-страшното признание. От мостовете не шумят реплики, когато ти не си с мен. Пристанищата са пустинно. Тук на този си площад пак ще се срещнем след 10 години, за да разкаже всеки от нас кой с какво се е преборил, какво не е заспивал и какво е надживял. Това е най-важно на света. Живея на последния етаж, една мансарда точно под зъбите. Прозорецът е моята връжда и аз свърга към тях и ги разбивам. И след време тука под зъбите прозорецът ще има светлина. Дали тогава пак ще слушам глина и вечните поети ще чета. Соло! Дали хазайката ще идва рано, свиенска тихла сканичка кафе, и вместо да попита да за нея, ще се усмихне, смахне и добре. Небесно, дома да се връщаш бездомен. Сви булевар се дървие, спят уморени тротуарите пусти, от ръка в ръка споранилата есен. Събирам своите срещи, все по-далече и все по-назад. Съби остават за мене от по-сад победен и от камо Бога. Аз свалям и на
Супер! Може би, добре обречен, може би, добър ден, да те срещна още море. Аз добър ден, що не е добър деня. Добър ден, да си кажем себе с Богом. Добър ден, с Богом за последен. Да ти кажа, че до вчера може би ти за мен не беше. Може би, добре обречен, може би, добър ден, да те срещна още море. Аз добър ден, що не е добър деня. Добър ден, да си кажем себе с Богом. Добър ден, с Богом за последен. Да ти кажа, че до вчера може би ти за мен не беше.